Здраве желая на всички. Именно за здравето ще стане въпрос в това видео и по-точно как да го възстановяваме. Започвам директно по същество. Зимата, февруари месец някъде, при подхлъзване травмирах връзки на колянна става. И ето нещата, които бях почти възстановил. Наскоро пак направих някаква глупост с клекове и с по-дълго бягане и пак увредих ставата. И затова ето нещата, които ми помагат при възстановяването. Това е книгата, която винаги споменавам при проблеми с коляното. Сергей Бубновски, руски кинезитерапевт. Благодарение на издателство Жануа 98 има цяла поредица издадени от този велик за мен човек, защото е помагал не само на мене, но и на членове от семейството и на мои клиенти. Сега дойде да приложа нещата върху себе си, така че директно тук имаме цял комплекс от упражнения, които се изпълняват в домашни условия посредством ластици, които закрепваме на различни по височина опорни точки. И този комплекс работи безотказно. Поредицата упражнения, около 10 на 15 упражнения са, които отнемат, ще ви кажа колко, може би 2-30 минутки. Ако човек има някой, който да му помага с откачването и закачването на ластиците, става и по-бързо. Така че това е книгата, която е пътеводителя в това нещо. Той има издадена книга и за профилактика на остеохондрозата за гръбнака и така нататък. Ето тук това са маншоните, които се закрепват за глезените. Ето тук ластиците, как са, едната опорна точка е в ниското. Да не забравя да покажа, това е гела, който при остри болки взима с отсетеката, може по време на изпълнението да се слага на болезненото място или в почивките за 10-15 секунди. Той е охладен предварително в фризера гел, охлажда болезненото място. Ето тук, къде съм си закрепил другата опорна точка на лоста на вратата. И така действам с... Обикновено хората прибягват към операция на колянни връзки, но с малко... Ето тук даже на тавана има опорна точка. За други неща и възстановявания. Но, пак ви казвам, с малко упражнения и системност с комплект ластици. Тия специално са взимани от Спорт Депо, 3 ластика с маншоните към тях. Всъщност маншоните май не бяха към тях, но се купуват отделно. Може да се направи напримка на ластика на глезена, така че бъдете настойчиви в пътя към здравето си и не се оставяйте да ви победи болката и да ви върне в не и първи клас, ами да ви застопори и да ви спре по пътя към своя растеж и въобще нормалния живот. Така че, пак казвам, има го знанието, приложено, работи, доказано.